Спартак Варна да се намира в позиция близост до върха. Сега възможност, изстрел 1 на 0. Сон открива резултата точно в 9-та минута с великолепен изстрел извън наказателното поле и показва, че Лудогорец в никакъв случай не е дошъл тук, за да повтори грешките на отборите, които вече гостуваха на коритото. Ранно попадение за испанеца. И от тук нататък двубоя за Спартак става още по-труден. Определено първоначалният план на Игор Йовичевич е бил за ранно попадение във вратата на Спартак Варна. Още веднъж ние наблюдаваме изключителния удар по диагонала на Сон. Много мощен, много плътен удар. Тук обаче можем да имаме претенции към халфовата линия на Спартак Варна, тъй като след отбитата топка абсолютно нито един футболист нямаше в близост до десния крайен бранител на Орлите.